Здравейте, вие сте с Православен хоризонт. Темата на днешния епизод ще бъде как се появява злото и грехът в човека. Откъде идват те, какъв е източникът им и как се появяват в човека. Грехът и злото са дело на дявола и демоните. Как обаче те намират почва в човешкия ум и живот? Тъй като човекът е двусъставен, има душа и тяло, той е духовно същество по природа, така че човекът не може да остане непричастен или неутрален към доброто или към злото. Да бъде неутрален по отношение на Бога и неутрален по отношение на дявола. Човек не може да живее без неговата воля да натежи в една от двете посоки. Злото и грехът се появяват в помислите на ума. Те може да дойдат отвън по причина на внушения от бесовете и демоните, или да се появят заради неопазване на нашите сетива и по наша собствена воля. Когато идват отвън, ние може да им се противопоставим или да ги приемем. Помисълът може да бъде най-разнообразен, различен. Въпросът е как ние разпознаваме кой помисъл е добър и кой лош. Много хора не знаят какво е грехът и какво представлява грехът е беззаконие. Тоест нещо, което е противно на Божия закон, на това, което Бог е оставил на Божественото откровение, т.е. в Светата Библия, Свещеното писание, Свещеното предание. Там човек може да разбере от тези свещени текстове и предания, може да разбере какво е грехът, какво представлява грехът и злото. Ако човек обаче не е запознат с това какво е грях и зло, тогава той много по-лесно може да приеме чуждите помисли и внушения, които идват от бесовете, от нашите духовни врагове, на нашето спасение. Когато се появи помисълът, човекът може да го отхвърли, а може и да влезне в разговор с него или разглеждане на помисъла. Така да се каже, той може да се ослади от него и да се появи греховна представа във въображението. Тоест, след помисъла, ако той бъде приет или започне едно разглеждане, тогава може да се появи и желание, чувство за извършване на този помисъл на дело. Преди да стигне до дело обаче се появява чувството. Чувството подхранва още повече въображението и помисъла, след което започва обмисляне на това как да се извърши помисъла, да се претвори на дело, и когато се стигне вече до извършване на самия грях на дело и повтарянето на този грях, в човека постепенно се изгражда греховен навик, който по-късно се превръща в порок и абсолютно завладява, поробва човека и неговия живот, като го прави тежко зависим и тежко болен духовно, а понякога и телесно, защото грехът и злото, освен на душата, се отразяват и на тялото.